Здравейте! Софийска районна прокуратура привлече към наказателна отговорност лицето, по отношение на което проявявате медийния интерес, за това, че вчера, 1 август, около 6 часа в град София, при управление на моторно превозно средство е причинило тежка телесна повреда на гражданин в резултат на превишена скорост. Като деянието е извършено след употреба на наркотични вещества. Кокаин, установен въз основа на съдебно-химико-токсикологична експертиза. Наказанието, което се предвижда за подобно деяние, е лишаване от свобода от срок от 1 до 6 години. От 1 до 6. Кажете ми, знаем, че има предишни криминални прояви, доколкото знаем присъда преди години, за какво е била тя, кога? Лицето в действителност е многократно осъждано за престъпление срещу собствеността, но по отношение на тези деяния е настъпила реабилитация, поради което ние го третираме като неосъждан. А има ли някакви висящи производства? Няма висящи производства. Лицето, имаме данни, че трайно пребивава извън пределите на Република България, в държава, която не се намира и на европейския континент. Стана ясно от информация от СДВР, че той всъщност има книжка, която е издадена от Мексико и именно по тази причина тук не е било пристъпено към отнемане на самата книжка или на отнемане на контролни точки. А в какъв период от време той се е прибирал в България? Кога е напуснал страната, за да пребивава постоянно в Мексико? И оказало ли е това по някакъв начин влияние, за да не се пристъпи към по-строги мерки и действия след всичките тези системни нарушения на пътя? Лицето многократно влиза и излиза от територията на Република България, по всяка вероятност до Мексико. Това е, което може да кажем. Там ли ви е информацията, че живял в Мексико? Това е първоначалната информация, която имаме. Като той няма данни за трудова заетост или друга трайна връзка с Република България, която да. А прокурор Николаев, обвинения за телесни повреди на другите трима души, двете му деца, спътника му в колата? Към настоящия момент това е работно обвинение. Предстоят изготвяне на допълнителни експертизи, така че да се установи характера на увреждането на всички участници в този злощастен инцидент. Но основният пострадал е с тежка телесна повреда и затова е повдигнато обвинение, както и за наред с тежката телесна има множество средни телесни повреди, счупвания, включително открити счупвания. Това е пешеходец ли? Да, това е пешеходец. Сега следва до 72 часа, след това искане вероятно за специално задържане. Самия пострадал изразил медицински оплаквания, поради което сме оказали назначаването на съдебно-медицинска експертиза, която в своето заключение посочва, че вероятно лицето има нараняване в областта на прешлените с чупвания, което към настоящия момент според заключението е пречка за задържането му в условията на следствения арест. Въпреки това ние се надяваме медицинските лица в най-скорошен етап да освидетелства след изписването на лицето окончателното му здравословно състояние, така че да бъде той задържан в следствения арест за срок до 72 часа. Колата негова лична ли е или е на автокъща? Колата не е негова. Това за момента може да кажем. Тук обаче имаме един друг случай, който много прилича на този с катастрофата с Семерджиев. Семерджиев имаше швейцарска книжка, тук говорим за мексиканска книжка. Смятате ли, че има законодателни пропуски? Именно хора, които имат книжки, които са издадени от други държави, могат да си позволят да бъдат системни нарушители на пътя и че по някакъв начин използват този начин, за да заобиколят закона. И всъщност истинска ли е тази книжка от Мексико или също установява? Предстои да бъде установено и дали документа за самоличност, дали документа за управление истински. Този въпрос е към законодателния орган. Ние не бихме се ангажирали с становище дали има вратички или не. Не става ясно обаче от кога живее в България. Да, от кога живее в Мексико. Лицето, нямаме данни с адресна регистрация към настоящия момент, но лицето трайно не пребивава на територията на Република България, периодично напуска страната. А може да му е забравил да напуска страната? Тези негови криминални прояви, заради които вече е реабилитиран, от кои години са? Ако не греша, последното деяние е от
преди 2010 година. Тоест назад във времето с стара давност. Какво трябва да прави да напиша експертизи за скоростта? Моля. Какво сочат първоначалните данни за скоростта? Оказване на назначаването на автотехническа експертиза. Нямаме данни точни за скоростта. По свидетелски показания тя е била доста над ограничението от 50 км, но това предстои да бъде изяснено. Какво ви разказа обаче лицето, което е привлечено към наказателна отговорност? Какво самия той си спомня за случилото се, още повече, че е бил и под въздействието на наркотични вещества? Лицето отказало да даде проба за наркотични вещества, в резултат на което вчерашния ден въз основа на съдебно разпореждане и след мотивирано искане от дежурен прокурор са взети принудително образци кръв и въз основа на тях е изготвена експертизата, която установява наркотични вещества, кокаин. Той дал ли обяснение за случилото? Лицето ще има възможност да даде обяснение, след като му бъде повдигнато обвинение. Дава някакви обяснения, но няма да ги коментирам, тъй като не са в събрани по реда на наказателно-процесуалния кодекс. А няма трайна връзка с България, наложена ли му е забрана да напуска страната? Ще бъде наложена такава забрана, предвид това, че Софийска районна прокуратура ще внесе искане за задържане под стража. Към настоящия момент това не е основателно. В случай, че искането не бъде удовлетворено, разбира се, ние ще обсъдим и такава възможност. А той все пак продължава да бъде български гражданин, нали? Да, той е български гражданин.